Ти, Иван Рилски, църква село Копринка, Казан Лъшко. Светия Лукар, сега ще бъдете свърта и помощта си ти, и гоните. О, вие горе тавана сте го боядисали? Всичко е боядисано, всичко е. Да, обаче е там ви тече вода. Да, да, там тъй и тук някъде беше. И там има поглици, обаче ще и мина да проверява. Пришила ти покрива. Сложих ми. Балата ми е ламинат тук. Е, подготвили сте се. Да, ми на свободен. Не. Там няма. Да не са карат генералите на поповите. Че трябва да викате Старозагорския митрополит да я освещава. Да освещава новите неща. Ремонтите. Стайната вечеря. We'll be right back.